Здравей всички, аз съм Готика, че съм от VHSTV и реших да направя малко клипче за сървъра, само за да покажа някои от постройките в него, да. Енче, това е спаунери, който е адски бъгъв, защото ако се регистрирате в сървъра, ще паднете във водата. Извинявам се, че ползвам Texture Pack, по принцип съм обещал, че ако записвам клипове няма да ползвам Texture Pack, просто този адски много ми харесва. Ще сложа линк към него в описанието. Значи реално това е спауна, когато мините от там, тук се изстрелва твоя век, за да ви кажат Welcome to the server, или ако се отдавате във водата, няма да може да ги натиснете. Това е нашата PvP арена, която за момента е бъгната, защото с Мушо нямаме никаква идея как да го правим. Това е направено, не работи. Чекайте всъщност, ако се пусна Fly Mode, надявам се сърдите. Това е затворене. Ако някой прави мизери, бива джел на тук. Не съм измислил по-добър затвор. Следващия мисля да е в недра. И вече сме в самия град, където, например, тук е шопа, тук сме сложили най-различни админски шопчета, с които може да си купувате, нали, безкрайни предмети. Iron Ingot, Redstone, нали. По принцип питам потребителите какво искат да има тук и го адвам, защото, например, някои материали, Glowstone, вече в недра се намира адски трудно. Но след като го рестартираме, ще се оправи. Тук имаме няколко огромни дървета, които засягах с командата Big 3, защото в града нямаше абсолютно никакви дървета и изглеждаше някак пусто. И сторих някоя друга табелка да не се сече. Това дърво седи тук от началото на сервера и беше превърнато в къщичка. Сега само предупреждавам, че ако къщата ви е много далече от града и нямам никаква идея къде е, няма да я покажа на клипа, съжалявам. Има много хора, които строят адски далече. Сори, че ти обрах градината си наса тук. Добре, приемам твоите извинения. Ще получавам безплатен съндък. Е, що ме обрал градината, е засял, нямам абсолютно никакъв проблем с това. Жуто в самия сървър. Тук имаме един съндък, в който по принцип има безплатна храна, но тук някой пак е обрал всичката, така че аз ще оставя малко. Има адски много публични градини, така да го кажем. Например, около моята къща, това е моята къща, колкото да е грозна. Тук сме направили една друга публична градина, защото това място беше за къща, обаче се оказа, че мястото е прекалено малко за къща, някой се опита да се построи на супер тясна къща, накрая каза, че му е прекалено малко мястото и я разруши. Аз си реших, че е хубаво място за градинка. Около моята къща също нямаше какво да направя, сложих малко вода за красота и малко уит. Тук преди течеше вода, но я спрях. Оу, ай, ме харесва. Къде са ми кофти? Сървъра има защита на ковчежетата с Private. Слагате една табелка на ковчега си и никой друг вече не може да го бара. Освен ако не му напишете името, разбира се. Ето Private, мое се отваря от Azrape, Котика и Мушо, въпреки че Мушо е админ, така че може да бара навсякъде. Така, мерси за съндъка, който и да сети. Не, аз съм имал съндък тук. Този Texture Pack прави всичко да изглежда супер яко. Сега наливаме съндъци. Чай, само да оставя един съндък тук. Клик. Не съм им сложил табелки още. Тук имам един свещен кекс и още един свещен кекс, който не бива да се пипат. Тук вътре има брюари, което пак, въпреки че под моята къща съм го направил публично. Ако искате да си правите пошинки, може да дойдете тук да си направите няколко. Тук това е метрото на сървъра ми, в което има скелет. Вече го нямам. Значи сложил съм шопове за безплатни майнкарт, с които може да пътувате до далечни места, но ще отида после. Магическата врата на Мушо. Тук е другата публична градина, в която има малко повече неща, като дини и недърлартове, които хората не знаят, че трябва да се засаждат.
в повечето случаи бяха обирани вчера по време на стрима. Между другото, сървъра в момента няма никой. Раничко е, но... Това може да го приемем като Let's Play в сървъра. Искате ли направя Let's Play поредица в сървъра? Защото... Let's Play-овете на Minecraft май се гледат доста, пък синглплеер мапа ми е толкова стар, че най-вероятно половината неща в него няма да работят. Аз даже не знам дали в моя сейв... А, не спаваше се Redstone, да. Моя беше след това направен. Или не помня вече, стар човек съм. Скоро обещах, че няма да ползвам вече Game Mode, защото... Не ми е чак толкова интересно, ако оставя моркове. Ще оставя ето тези и тези семена, ако случайно някой му трябват. Какво да мога да оставя тук? Нищо. Така, събрах адски. На мен мисията ми вчера беше да събърна охрана, защото честно казвам, забравям, че трябва да ям. Купче? Купчето, купче. Арол. О, фак. Ох, този хляб изглежда толкова вкусен. Ном. Енче в сервера има още няколко шопа, които не, нали всеки може да се направи шоп. Махнем дъжда. Така, крафтинг тейбъл... Цак. Всъщност не добавих ли командата да се вземат всички? Йоп, мисля, че да. Перфект. Сега имам страшно много хляб. Имам един грас блок, който трябва да бъде унищожен. Това е това тук. Това TNT идва тук. Имам мелон. То лък. Лъка ще го оставя в публичния чест. Имам много табелки. Имам мъртен флеш, имам кварц блок. Който беше труден за намерение. Трябва да реснем недъра между другото. Имам 64 копчета. Да, това е вчера като проект тесто, не забравя да регистрира, това болно може да ми трябва да направя bone meal, glowstone. Glowstone, тъй като се намира трудно, смятам да го оставя в публичния чест. Ще оставя на кофа в публичния чест, между другото това е безплатни неща. Ето тук аз по принцип поставям разни неща, които не ми трябват. Пример това, което това е golden nugget. Така трепах при сега. Ender pearl, аз ще оставям 8 ender pearl, на някой може да ми потребват. Тия фенсове, тия прешър плейто, ето Глонстоун и това джингъл Woodplank. И да. Сега нека се разкараме и самия сервер. Това е къщата на кой? Wave. Което е малка стилна къщичка. Тя беше една от първите неща, май е построена. Моята къща почна да се строи. Тук. И тук всичко беше джунгла. Тук имаме къщата на Бобот 15, която се отваря вратите. Къщата му се напълни с мухи. Кравите в този текстер пак изглеждат много страшни. Вижте ги. Какви са кривогледи. Имаме страшно много овце, което е проблем. Ще трябва да ги избия скоро. Така, тук има един голем. В тази къща не знам защо, но големите се събират тук. Ето къде се събират големи. Здравей, голем. Големите се надявам да пазят града от... монстъри. Тук е гроба на мушо. Рип мушо. Храма на картофа. Свещения картоф. Тук може да лежат тези неща към картофа. Зуб. И картофа е хепи. Трябва да измисля нещо повече с този храм. Така, ето тук. Има едно мое творение, което е изключително тъпо. Е щупено явно. Странно, но факт. Или може би съм спрял музиката. Тук имаме друг шоп на Данчо Фотъл, където може да си купувате неща, например 10 seed за 5 gold и така нататък. Картофи, карти. Тъй като съм админ, мога да гледам, че са дъртви, не би трябвало да можете. Да, Nether Stalk. Въпреки че повечето ти неща може да ги намерите в публичните градини. Много случайно всичко е обрано, което е малко вероятно. Може да дойде тук. Същения ми, както с малко пиксел арт, който правихме тук, за да запълним това гадно място.
защото все пак много мръза сняг и лед. Шопа на Pexel, който има много яка тъпелка отгоре. Аз лично съм много зле с редстоун и не бих могъл да направя нещо подобно. Наскоро почнах се уча с разни TNT камени и така нататък. Може да купите хляб, картоф, кобълстон. Но там далечината има някакви къщики, които май не бяха много завършени. What the fuck е това там? Всъщност, това е на къщиката на Христов. Oh my god, what the fuck is this? От тук може да съберете недър кварц. А да, в недъра ни няма кварц, защото е стар. А кога е построил? Pexel. Чакай малко. А, добра. Еми, някой е решил да се направи на купче от недър кварц. Скоро ще разсетиваме недъра и се надяваме да се оправи. Тук има някаква нова къщичка. Преди време бях едва, не знам на кой обаче. Сега ще разберем. Христов. Ето тук е леглото му. Тук е другото легло. Много готино е направено, аз му се върти си макефата. Така. Какво друго мога да покажа? Имайте преди, че не знам всяка къща. Тук има още една публична гайдена. Тъй, че няма да умрете от глад от нашия сервер. На всекър има храна и от всичко по-малко. Тук има къщичка. На Гаргар. Който не е построил, кой знае какво. Тук има едно велико купче. Нека видим. Къщата на Поп-Топ. Някой си играл да натиска тези неща. Просето пращо, което ще умре от жълтеница всеки момент. Още една публична градина. Бернатойкс. Ларами. Къща на Ларами, да. Огромен бък в мапа. Един голем. Мапа е нолоуд. Къщата на спаун, която е много приятна. Малка къщичка с огромна дупка в нея. Нека седнем да гледаме. А не, всъщност не може да седнем, защото спрях половина. Но ми кеф как го е направил с тази вода. Даже може да откраднем и шугаркейн. Тук е място за фишинг. Тук оставям от време на време разни въдици, ако някой иска да... Да, почти всички са обрани. И шугаркейн, ако някой му трябва да се посее. Така. Скачаме и мапа не иска да зарежда. Ето това е. Тая къщичка е надолу с главата, ако случайно се чуете с коста дома. Защо не зареждаш мап? Къщата, която е надолу с главата. Хе-хе. Найс. И тия голи ми са влезнали вътре. За някаква причина. Това е някакво велико купче. Кубът на боргите. Аз не обяснявам нещата подред, но ето тук имаме библиотека, където може да се енчантвате неща. Например, това за Creeper, това обича да чете. И фърст излезе на сервера. Нещо ми лагва мапа, но няма значение. Тази къщичка се бях построил и я подарих на някой. Има къде, че може да я разруши, но... Така, нека видим тук. Къщата на Блаки. Не може да сме го баннали, това беше къщата на някой друг, който беше баннат. Защото грифваше чужди неща. Така, къща на Дъки. Три хаоса на Pexel. Ох, защо всичко зарежда толкова като майче е заради техчерпака. Мисля, че това е най-високата постройка в сервера, дори да
построена от дървета. Йоп. Енджина сам. Имаме още летящи градини. На Дейбок и на Спикси. Окей. Там някаква друга постройка. Тук нещо е тръгнало да се строи, но явно е изоставено. Изоставен проект. Това трябва тук да е кметството ни. О, фак. Не съм сединчан там меча и не прави толкова много демидж. Така. Това е гадно. Това трябва да е кметството, но то е пълно скрипа, както винаги. О, шит. И вътре реално в него няма абсолютно нищо. Уаза! Така, тая къщичка е нова. В няма пак. О, фак, крипър, не, не мисля да занимава с тебе. Добре, оставим. Е, да, ама с тебе вече има проблеми. Защо не ма стрелят? Нещо се е случило. Така, имам още една къщичка. И това ма е къща на Фръстис. Правя друг път. Fuck is this? Oh, okay. Доста уютна къщичка. Така, факт не мога да излетя през терасата. А, вот да. Крайен тунел няма да влезвам тук. Така. Оп. Умри пак. Оу. Fuck you пак. Така. Нека се върнем в града. Още къщики. Между другото, сървър не няма працели, всеки строи където се поиска, стига да не пречи на някой друг или да строи над него или под него. Въпреки че в центъра има доста сгради, които вече са, как да кажа, не могат да имат мазета, защото някой е копал под тях. Например, особено хората, които живеят над метрото. Влезем в метрото, скараме този стринг и дойдем, например, тук. Бити му един умрук с дясното копче, взимате си майнкарт, влизате тук, слагате количка, влизате в количката, натискате копчето и се изстрелвате към... Оу, шит! Да, не знам защо хората правят така. Не знам защо се оставят количките. Може би трябва да направя количките да не са безплатни вече. Така ще си ги взимат с тях. Това е идея. Трябва да се изчака да седна ли какво? Йоп. Чу-чу. И това е моя подводен балон. Underwater bubble. В който не знаем защо има паяци. И вече насам ще се ходи към отделно такова подводно чудо, където ще се строят къщички и така нататък. Къде ми е колечката? Сега ще се пусна и ще използвам силата на бързия кадър. Чу-чу!
Така. Упс, всеки път забравям, че трябва да изчакам да кликне. Така, тръгваме към метрото, което се намира под градъня. Трябва да го направим по-ниско, но аз съм тъп. И изхъбих милиарди милиарди айрон за тия релси. Това е, мисля, че най-дългата линия в... Ето тук има нещо като малка гаричка, което направих. Тук има дупка в страната, която не е оправена. Също така доста санд отиде за всичкото това стъкло. Идеята е да може да се оглеждате къде се намирате, нали, да има светлина през деня. Не съм направил спирки, оная гара, която подминахме, единственото място, където може да спрете. Така, тук също не съм имал достатъчно материали за... да завърша тази част от метрото. Мога да влизнат крипъри. Но това е моя темпъл. По-скоро нашия темпъл, защото нали все пак няма да се стреса само аз тук. Започнал съм го, но... честно казано ми свърши... Sandstone-а. И стигнах до тук. Правил съм само това. И натам има малко стълбички, на които може да ползвате да... се качите на стената. Ако случайно се разкарва. Тук може да гледате през очите на Дайма Емуна. Мънке. Сега. Warp център. Връщаме се в центъра. И от тук мога да отида, например, с метрото на друго място. Например, Residential area, но там няма почти нищо. За момента мисля, че има само една постройка. Другата количка тук води до мината. Имаме едно голямо колорие, едно купче, което може да изкопаете. А тук, както казах, отива към Residential area, което ще използвам пак. Силата на бързия кадър, за да не гледате целия път. Да. Бърз кадър. Какво ли стане, ако говоря по време на забързания кадър? Може да се чуват странни звуци. Зомби, не дей! Трябва да се освети явно. Чу-чу! Така, продължаваме напред. For Sparta. Та къща на знака, между другото. И там някой имаше къща. Вече забравям кое на кое. И... Welcome. Plains Residential Area. Тук някой беше измислил много готино. Там обачка градината под земята за както си. Е, някаква къщичка. Някой чупи вратата. Бега монстър, 11 емта банът за гриф. Та. Мисля, че само това. Не знам какво друго да покажа в сервера, което да не съм показал. Имаше една къща, обаче тя е доста... Warp център. Има доста постройки, които са далеч от спална и честно казано съм ги виждал само с телепорт и не мога да ги намеря в момента. Защото някой казва, телепортира се ми виждаш къщата, телепортирам се там. Но ака къща, постнал съм някои неща във Facebook, ако нещо ми хареса. И го скриншотна и не забравя, го качвам във Facebook. Така че, ако случайно съм ви снимал къщата, не съм я качил във Facebook. Извинявам се. Забравям. Много. И тук има флайбек. Та, мерси, че гледахте. Скоро може да започна да правя Let's Play в сервера, ако искате. Оставете коментар и ще почна да записвам, защото в принцип като игра не записвам.
Та това е. Бъжи гляте и бай-бай.